Здравейте, мили зрители и любители на езотерични знания! Ние сме Антоанета и Гая, баба и внучка. Баба Тоня е на 57 години, а аз съм на 11. Решихме с моята внучка да водим YouTube канал. В него ще дискутираме теми от реалния живот и отношенията между хората. Как чрез езотерични знания да подобрим реалният си живот? Как системата ни от чакри помага за подобряване на здравето, на отношенията и на всички сфери в живота ни. Как с помощта на нумерологията може да разберем задачите на душата и проявлението им в живота ни? Как децата общуват помежду си в училище, как решават проблемите си и как общуват с родителите си? Ще предлагаме и четем книги, които разширяват съзнанието им. Благодаря ви, че се запознахме. Надяваме се, че темите, които са интересни за нас, ще интересуват и вас. Любов и светлина. До скоро!